Започва пътуващото читалище с мен, Ивайло Шопски. Здравейте, да ни се представите? Казвам се свещеник Лъчезар Лазаров, архиерейски наместник на Годечка духовна околия. В момента се намираме в един от епархийските манастири в околията, в Годечката околия. Това е манастира Свети Дух, който така най-достъпния, най-приветливия, може да се каже, в който винаги могат да бъдат посрещани поклонници, винаги има хора, пребиваващи постоянно тук в манастира. Лятото може да се пребивава в манастира, защото имаме известна леглова база. В манастира има два храма, единият е Свети Дух, другия Свети Седмочисленици. Те са известни така в района. И разбира се, това е едно място, от което може да служи като отправна точка за останалите манастири, които са в района, които не са малко и представляват интерес и като древни духовни средища, и като съвременни места за религиозен туризъм. Колко време на един човек му е необходимо, ако реши тук да преспива в манастира, за да обиколи околните манастири, и колко са на брой? По-известните манастири, които са общо достъпни, които може да бъдат посрещнати хора, има постоянно присъствие. Това са Букуровския манастир Свети Георги, Разбойшкия манастир Свето Въведение Богородично, Чепърленския манастир Света Петка и разбира се ново ремонтирания, новосветения манастир Свети Атанасий в село Неделище, което е в другата част на духовната околия, в Драгоманската община. Това са по-известните. Също и много интересна е църквата в село Беренде, Свети апостоли Петър и Павел, която е връстник на Боянската църква, която е известна с уникалните си стенописи, и особено един от тях на Свети Константин Кирил Философ, където той е изобразен извън канона с архиерейски одежди и на мястото, на което обикновено се изографисват светите светители и вселенски учители, и като Атанасий Александрийски, като Свети Йоан Златоуст, Григорий Богослов, Свети Николай Мирликийски, и там сред тях е изографисан и той, въпреки че ние знаем от житието му, че той умира, едва приел монашество, не с такива духовни санове, и това нещо прави стенопис уникален. Доста манастири има под ваша опека, да. Някои сме изгубили заради границата. Да, разбира се, границата е оставила извън пределите на нашата държава. Суковския манастир, Погановския, Темския и още няколко. Те са били част от духовната околия, същата духовна околия. Както знаем от историята, в Погановския манастир е съхраняван включително до 1918 година именика на българските канове. Също така много ценни икони, и той самия манастир от византийско време. Тук такива стари манастири от византийско ние нямаме. Единствено се датира от 14-15 век църквичката на Разбойшкия манастир, която е в скалите. Стенописите, които ги има там, са датирани от този период, и затова знаеме, че, разбира се, говорим за малката църквичка, която е първата част от сегашния храм. Втората част е построена 50-те години на 20 век от местната общественост в Годеч. Как се поддържат тези манастири? Манастирите се поддържат не без усилия. Църквите и манастирите в района се поддържат главно с средствата и с усилията на православните християни. Това е било така винаги, не само сега. Разликата от миналото и днес е следната, че в миналото тези села
Годечкия район, Драгоманския, са били многолюдни. Разбира се, преди това, когато и другите манастири са били в околията, те са били още по-многолюдни, но 20 век, нали, също селата са били с много повече жители, отколкото са днес, и грижата, и поддръжката, и стопанисването на тези манастири, макар и да е била върху плещите на църквата, повечето от тях са поддържани, изграждани, дори бих казал, доизграждани, ремонтирани най-вече от населението, от вярващия български народ. Сега, когато селата се обезлюдиха, в последните 10 на 15 години, поддръжката и стопанисването им става все по-трудно. Останете с нас, продължаваме само след една песен време. Слушате Пътуващото читалище с мен Ивайло Шорски. Чега ми дойде
След тази чудесна песен продължаваме разговора в пътуващото читалище. Аз наскоро прочетох една книга на Темелски доктор Илиев за Разбойшкия манастир, в която те описват, че манастирът имал едно доста добро стопанство с воденици, които за съжаление вече не съществуват, с земи, които явно са били също приход на манастира. Може ли в днешно време да се помисли в тази посока как да се възстановят тези стопанства, за да започнат явно, щом манастирите не могат да разчитат на миряни, няма ги хората, евентуално да организират някакви стопанства, които да помагат за тази издръжка? Вие сте много прав. Ние имаме добрите примери в миналото. Тези примери са най-вече в църквата. Ние знаем, че българските манастири са били, първо те са били богати, те са били имотни, те са имали развито земеделско и животновъдно стопанство, повечето манастири, почти без изключение. Дори нещо повече. Там са така изпитвани нови методи, засявани са нови култури, селектирани са нови растения, нови култури, които са засявани, и тези манастири са били сеячи, освен и на зърното, и на знание в тази област, в сферата на земеделието. Един много ярък пример е отец Матей Преображенски, който знаем, че е бил изключително така запознат и в тази сфера. Той е правил земеделски стопанства. Такъв е бил и Разбойшкия манастир. Господин Темелски и неговия съавтор на книгата разказват за един период, в който в манастира е имало няколко монахини. Тези монахини с помощта на ратаи и така помощници от местното население, на селата Разбойище, Чепърлянци, Връдовци, са развивали завидно селско стопанство, защото манастира е владеел ниви в Връдовско от порядъка на 80-100 декара. Владеел е гори, имал е животновъдство. Реката, която е минала в близост Нишава, е била удобна за водопой. Пазбищата са били близко около манастира. И всичко това е предполагало едно добре развито земеделско стопанство, за което те умело и трудолюбиво и с усилия са се грижили. Но за жалост, след смъртта на последната монахиня там, майка Зиновия, разбира се, това стопанство вече няма от кой да бъде развивано, а пък преди това още от 1944 година насам 90% от имотите на манастира биват одържавени и още тогава с това животновъдство и земеделие се приключва, слага се край. Свидетелство за това обаче, че е било развито, така както описват авторите на тази книга, която е една от многото книги за Разбойшки манастир, са многото машини, техниката за обработване на земя, за обработване на зърно, които и сега са в манастира. И те идват да ни покажат, че ние трябва да се стремиме към това нещо и днес, което е втората част от вашия въпрос. Защо това нещо обаче не може да бъде реализирано днес, пак поради липсата на хора. Значи, отдавна тази отзивчивост и това желание у българина да полага той обществено полезен труд в помощ на своите ближни, на своята църква, на близкия манастир, на близкия храм се е загубило. За жалост, обезлюдяването на селата също се прислагва като проблем към ситуацията. Ние не криеме и нашия проблем, който е в църквата, който е огромен, и той е кадрови проблем. Ние нямаме свещенослужители, монаси, монахини, които да застанат на всички онези вакантни места и енори, храмове, църкви, с които ние разполагаме и които сме наследили от нашите предшественици. Всичките тия проблеми водят до това храмовете, манастирите по селата да бъдат изоставени,
да няма богослужебен живот в тях и с усилия да се намират в крайна сметка цивилни хора, които да изпълняват някакви длъжности като домакини или други подобни, за да може все пак някой да има там и да бъдат отворени. А дали успя църквата да си върне по-голяма част от имотите след... Какво да ви кажа? Питам ви конкретно, защото на мен сега ми хрумва, че ако успеем да организираме ясно и точно формулирано задание, какво трябва да се свърши с конкретни срокове и параметри, аз мисля, че могат да се намерят доброволци, хора, които да дойдат с труда си, да помогнат, както се казва, да налеят вода в тази воденица, за да тръгне. Вие знаете сега най-пресният пример, който беше с сградата, която имаше нужда да се консервира. За разбоище говорим конкретно, да. За разбоище. Може да разкажете специално за това е било всъщност училището към манастира, доколкото разбрах, за монаси. Нямаме конкретни сведения, че това е било по-скоро спрягано като килийно училище, но нямаме такива достоверни източници, защото самата сграда, която представляваше втория етаж на тази сграда, нали, първият етаж е кошара. То е явно видно от всичко. Вторият етаж беше с едни тънки стенички 10 см, без таван, и дълбоко се съмнявам някой там зимата да е могъл да стои, да седи, да се бъде провеждан някакъв учебен процес, но може в някакъв период от време да е ползвана тая сграда и с такава цел. Факт е, че при последния ремонт, който се направи преди 10 години на покривите на манастира, не преди 10-12 година, 2012 и 2013 година, тази сграда не беше препокрита, заради това, че там тя беше започнала да се саморазрушава. Имаше конструктивни проблеми, които нямаше да могат да понесат тежестта на един нов покрив. Нали? За щастие, ремонтираха се 90% от останалите покриви и сградите, които бяха препокрити, са спасени от рухване. Въпросът обаче ваше беше конкретния за имотите. Църквата има голям проблем с възстановяването на имотите. Аз не мога да коментирам в законодателно отношение защо е така, но на нас не ни се даде възможност да си възстановяваме по лесен законов път нашите имоти, които никой не оспорва, че са наши. Вероятно това е свързано с закона за вероизповеданията, който ни слага на равни нога с всички други вероизповедания в България, дори и с мухамеданството. Въпреки че мюфтийството и църквата, дори от юридическа гледна точка, нямат нищо общо, защото църквата е наследник, пряк и единствен на българската екзархия, а мюфтийството в България на никого не е наследник. Такава институция не е имало. Така че тези имотни въпроси са сложни. Така или иначе църквата си възстановява лека по лека част от имотите. Ако говорим конкретно за Разбойшки манастир, там също има такъв проблем. Самия Разбойшки манастир, като местно поделение на Българска православна църква, според устава на църквата и закона за вероизповеданията, притежава земи. Притежава земеделски земи. Повечето от земеделските земи и гори на манастира вече са върнати. Но за жалост не можем да си възстановим собствеността върху самия манастир. Върху това, което е в заградената в манастирския довар част, нали, земя. Тази земя и към днешна дата е държавна. И това е така поради един закон за културното наследство, който казва, че археологическото културно наследство е изключително собственост на държавата. И тъй като НИНКН, Института за недвижимо културно наследство, е поставило такава категория на манастира преди години, археологическа, той я притежава и до сега и ние заради тази категория не може да си възстановим имота. Разбира се, по въпроса се работи. Водят се нужните преписки, нужната кореспонденция с Министерство на културата, с БАН и така нататък. Така че земеделски земи вече са възстановени и ние имаме намерение там да се развива отново земеделие и животновъдство, но разбира се, този ресурс
Ако няма възможност манастира да го развива, той може спокойно да отдаде под наем земята, за да му носи тя някакви приходи, а пък други хора, които имат ресурса, техниката, средствата да развиват това земеделие, ще бъде в обща полза. Нали, това е най-обозримия вариант да се направи нещо от това, което е било в миналото. Слушате Пътуващото читалище с мен Ивайло Шовски. Слушате Пътуващото читалище с мен Ивайло Шовски. С любов. Там по тя гора зелен, чакам всички пак да се сберем, да напълним чашите с вино, да се хванем на хоро. Там по тя гора зелен, чакам всички пак да се сберем, да напълним чашите с вино, да се хванем на хоро. Слушате Пътуващото читалище с мен Ивайло Шовски. Слушате Пътуващото читалище с мен Ивайло Шовски. Здравейте, уважаеми слушатели!
Започва рубриката Път към безсмъртието с мен, Иван Чорлев. Днес ще говорим за Васил Петлешков, бележит участник в национално-освободителното движение, аптекар, лекар и търговец. Васил Петлешков е роден на 1 януари 1845 г. в Брацигово. Баща му Найден Вълчев починал, когато Васил бил дете на 4-5 години. Майка му Екатерина се омъжила повторно за дългогодишния кмет на Брацигово Ангел Петлешков, чието име Васил приел. Момчето завършило успешно местното взаимно училище, когато през 1861 г. в Брацигово било открито класното училище, макар и минало вече 15 години. То отново седнало на училищния чин. Мечтало да продължи в по-високо училище, но баща му имал голяма нужда от помощ в търговията си и разчитал на него. Когато навършил 20 години, Васил започнал да търгува самостоятелно дървен материал, балкански стоки, лекарства и други. През декември 1872 г. основал читалище Напредък и му подарил всичките книги, списания, вестници, които притежавал. Освен с търговия и аптекарство, Васил Петлешков се занимавал и с медицина. Помогнал на мнозина да възстановят здравето си, той се прочул в Брацигово и намерил топъл прием в редица български домове. Постепенно дюкянът му се превърнал в таен клуб на еволюционно настроена патриотична младеж, на която станал признат водач. Политическата криза в Турция през 1875-1876 г. съвпаднала с революционния подем при 70-те години на 19 век, обхванал всички слоеве на българския народ. След като научил, че апостоли на свободата кръстосват България, Петлешков побързал да се свърже с тях. Срещнал се с Волов и Бенковски, решил незабавно да бъде основан таен революционен комитет в град Брацигово. Комитетът веднага се заел с трескава работа по подготовката на въстанието. Определени били главните ръководители на бунта – Васил Петлешков, Никола Боянов и Ангел Арнаудов, стотниците, десетниците и другите длъжности. Възложил бързо да се набави оръжие, боеприпаси, да се леят куршуми и да се направят няколко дървени черешови топове. Революционният подем постепенно обхванал цялото градче. Петлешков непрекъснато поддържал връзка с окръжния център в Панагюрище. Той там се срещнал с Бенковски и другите ръководители и получавал указания за съвместни действия. Участвал в Оборещенското събрание. Появяването на въстанието заварило Петлешков в Панагюрище като член на военната комисия. Развълнуван и просълзен, че великият ден дошъл, той се простил с другарите си, метнал се бързо на коня си и припуснал към Брацигово. След обед на 21 април той се явил за голяма радост на другарите си. Веднага наредил всички да се обликат във въстанически униформи и да се явят на пазарището. Облечен във въстаническата униформа, въоръжен с пушка и револвер, той бързо се появил на уреченото място. Цяло Брацигово се било струпало там. Той първо скокнал на едно високо място, огледал напрегнато множеството, дал няколко изстрела с револвера си във въздуха, произнесъл тържествена реч и обявил въстанието в Брацигово. Наредил всички да се въоръжат бързо, след това поставил стражи на по-уязвимите места в градеца. Изпратил по куриери екземпляри от въстанието до революционните комитети от другите села, като ги канил да вдигнат и те знамето на бунта и да изпратят мирното население в Брацигово. На 30 април започнали престрелки между въстаниците и башибозуците. Неприятелят непрекъснато се увеличавал. Петлешков се обезпокоил и изпратил куриер до войводата Бенковски за помощ, но той не успял да се срещне с водача на въстанието и надеждата за помощ угаснала. Към 3 май 1876 г. въстанието в почти целия 4-ти революционен окръг било потушено. Само братциговци продължавали да се сражават и устояват на напора на враговете. На 5 май 1876 г. около Брацигово се разположила редовна турска войска под командването на генерал Хасан Паша, победителя на въстаниците от Елджишкия укрепен въстанически пункт. Местните консервативно настроени, а изплашени чорбаджии обмисляли капитулация. Делегация от брациговските първенци от възрастните чорбаджии се явила в лагера на Пашата и му заявила, че брацигови са готови да се подчинят и предадат. Пашата се съгласил, но при условие, че всички сложат оръжието си на определено място и да предадат въстаническите главатари. Предал на турците, но погълнал отрова, за да спести мъките си и да не би да пророни предателски слова. Отровата обаче действала твърде бавно. Хасан Паша започнал да го разпитва за другите ръководители и участници във въстанието, но той мълчал. Отговарял единствено: сам съм, други няма. Полуобгорен от пламъците, изпитващ силни болки, но съзнаващ, че никого не е предал, го качили на една талига, за да го закарат в Пазарджик и оттам в Пловдив на съд. По пътя отровата го спасила от мълчанията.
Петлешков загинал на 8 май 1876 година. Това беше всичко за днес от рубриката Път към безсмъртието. Слушате Пътуващото читалище с мен Ивайло Шовски. Слушате Пътуващото читалище с мен Ивайло Шовски. Слушате Пътуващото читалище с мен Ивайло Шовски. Всички ние имаме силата да променяме, не го забравяйте и бъдете отново с нас в Пътуващото читалище и мен Ивайло Шовски. Хубав ден пожелавам на нашите слушатели.